Месец за овладяване на напрежението, премерени ходове и стабилно заземяване. Началото на май ще изостри усещането за натиск, особено там, където темите за отговорност и контрол отдавна са натрупани. С напредването на месеца, най-видимият напредък ще идва не с натиск на всяка цена, а с добра стратегия и правилно разпределяне на темпото. Работата и посоката ще бъдат водещи теми през този месец. В отношенията ще се открои нуждата от баланс между отговорност и навременна емоционална реакция. Състоянието ви ще зависи от това да овладявате натоварването преди да се натрупа. Изграждайте внимателно и поддържайте съзнателно темпо. Не позволявайте отговорността да ви прави по-твърди, отколкото е нужно. Използвайте дисциплината като инструмент, отпуснете там, където прекалената стегнатост вече ви пречи, и оставете реализма да подкрепя издръжливостта ви, без да ви затваря емоционално.